Чипровци е моя роден град, разположен по северните склонове на Западна Стара планина. Тук съм роден и тук станах кмет на една от многото български столици. Но има само една, която стъпва меко, но оставя дълбока следа. Тилимарската столица Чипровци. Чипровци прилича и очарова с красотата на своята природа. Планината е щедра на билти, диворастящи плодове и дивеч, а реката с пастърва. Екопътеките водят до Чипровския водопад и до върховете Тричути, Вража глава и Копрен. Ние пазим древните си обичаи. Оброка е посветен на семейния светец-покровител. Днес в землището на града те са 12 на брой. От всичко и за всички има в моя роден край. Но най-близко до сърцето на всеки, който се докосне до нас, е Чипровският Тилим. Посланият път към Бога. 13 май 2025 година, кмет на община Чипровци Пламен Петков. Благодаря. Ние се гордеем с нашите тилими, защото те разказват историята на града, на България от хиляди години. В Чипровци се развива една от най-значителните златарски школи на Балканите, именно Чипровска златарска школа. Няма да забравя добротата, с която при всяко мое посещение ме посрещат хората от Чипровци. Чипровци е вълшебство. Вярвам в Божият промисъл и Божията воля, които ни водят. И в онзи стремеж на душата да се връща към корените си, към мястото, откъдето сме тръгнали, към детските спомени, наяве или в сънищата ни. Имах щастието да бъда отгледана с много обич от баба и дядо, родени в първите десетилетия на миналия век в село Челюсница, недалеч от Чипровци. Приспиваха ме с разкази за самодиви и вълшебства. Баба ми си спомняше, че когато била малка и били в кошарите високо в планината, през нощта идвали самодивите и сплитали опашките на конете като моминска плитка. Дядо ми разказваше за неговия дядо, който тръгнал за воденица в лош час, преди разсъмване, и как го настигнали чудни същества, които той прогонил, като запалил огнивото си. Благодарна съм, че с Божията помощ се върнах в родния край и днес живея и работя в Чипровци. През 1986 година се създава исторически музей в град Чипровци, като част от националната програма 300 години Чипровско въстание. На следната година музеят започва работа в сградата на старото Чипровско училище Отец Милети от 1886 година. Този труд е направен от една прекрасна жена от Босна, Амила Смайович, която пропътува стотици километри да дойде тук в Чипровци и да представи своята книга. И преди да дам думата тя да представи своя труд, искам слава я на Чипровци, живото човешко съкровище, човека с толкова много награди, нашия обичан Сашо, ще изпълни една песен, която е пеем в България и която се слуша в Босна. Запевала Сойка птица. Запевала Зойка птица, мисли зора е. Аман, аман, мисли зора е. Energije. Dakle, vrlo je primijenila za savremeni dizajn, za rodilni dizajn. Ja sam shvatila u stvari da mi imamo posla sa, kako bi ja to rekla, simbolima koji su izvan vremena. Ja sam njih nazvala kodovi, da je naš zadatak da ih dekodira. Najstariji bosanski čilim, evo tipičan i za Čiprovce, jeste sastavljen u zlatnom rezu. Svaki detalj, svaki motiv u odnosu na drugi, grupa motiva u odnosu na veliku grupu motiva, motivi u čenar u odnosu na centralni dio motiva, doslovno su načinjeni u zlatnom rezu. Родена съм в Чипровци и от дете съм зад стана. Винаги
Нещо ме е притягало към него. Гледам да си свърша другата работа и да седна пред стана сама с мислите си. В живота си съм изтъкала над 200 килима. Елементите от бита в тях отразяват мечтите и желанията ни, защото нашият народ вярва, че Създателят на Вселената е такач, който тъче съдбите на хората. В най-старите килими, които ние наричаме ориенталски, откриваме детайли, които са символи на земното и небесното начало. Често за тях се използва зелено, синьо, охра и кафяво. За разлика от ориенталските, за старинните модели каракачки се използват червени и черни цветове, които се възприемат като женски фигури. По-късно, през годините, навлизат белият и жълтият цвят, а червените и сините тонове се налагат като основни. Изображенията на птици, животни и хора се стилизират. В края на 19 и началото на 20 век вълнената основа е заменена с памучна. Природните бъгрила отстъпват място на химическите бои. Цветовете са ярки. От това време са и така наречените модерни килими, които се тъкат със старинната техника, но моделите и сюжетите са заимствани от Европа. Много ми се иска младите да се научат да тъкат, да продължат традицията. На тях обаче им се вижда сложно и трудоемко. Но такива като мен продължаваме. Май 2025 година Данчето е една от майсторките на килими в Чипровци. Работи в исторически музей в Чипровци от 17 години. Като уредник срещам най-различни хора от различни държави, най-различни възрасти и разностранни интереси. Всички обаче са впечатлени, че в нашия град, освен килимарството, е развито изключително и друг занаят. Почва от втората половина на 16 и началото на 17 век Чипровци се развива една от най-значителните златарски школи на Балканите, именно Чипровска златарска школа. Местни златари притежават високо за епохата си образование и възможността да пътуват и творят по цялата Османска империя, част от Централна Европа и Италия. Техни произведения се намират в съкровищниците на най-големите балкански манастири. Предпоставката за развитието на златарство е добре усвоеното рударство и металообработването. Повечето произведенията на чипровските майстори са изработени по поръчка от чужбина и от други места в България. Характеристиката на Чипровската златарска школа се допълват изящни църковни кутии, дървохранителници и мощохранителници. През 16 век са се изработили също женски накити с разнообразни форми. Интерес към изкуство на златарите от Чипровци се дължи на тяхното умение да съчетават старите традиции с новите открития на епохата. За съжаление, с потушаване на Чипровското въстание приключи и Чипровската златарска школа. Казва се Ценко Георгиев Горанов, уредник в исторически музей в Чипровци. Много години след Чипровското въстание на това място се заселват нашите предци, чието наследници днес създават облика на килимарската столица Чипровци. Много пъти така, като дойдат туристи и златовладците, като им разказваме, че сме със специфичен говор, като кажат, кажи нещо и не имам да се седи. Ако никой не покрай теб те слуша, си караш... Ако слушаш така някой би... Без да знае, че го слушаш. Бъди сигурна, че 90% не го разбереш. Няма кажи нещо. Ваня отоди горе да коси. А осенякът.
Знаеш какво е сега? Ваня Путин е изчистил, подготвя се да фето. И забира. Но да си по пореките. Не ме да поставя. Да ги видим сега. Там вече са прибират, да ме забавят в... Точно. Не е бил гост. Я още натъшъл. Сега ще да вече. Хората на чипровци някога са наричани от живеещите в полето торлаци, а в по-ново време и те самите се определят така. Учените все още спорят за произхода им. Едни определят торлаците като наследници на древните траки, други виждат в тях потомци на старите български войни. В първите години на Третото българско царство чипровските търговци участват и печелят награди на международни изложения в Анверс, Брюксел, Париж, Лиеж, Лондон. Те донасят в селото идеите, атмосферата и модата на новото време и са проводници на европейския дух тук. За чипровчани е определяща тяхната обич и преданост към родното място. Те са хора мълчаливи, затворени, чудати, откриват душата си, когато изпълнени с обич и милосърдие помагат на ближния и разкриват себе си в своите песни, весели и игриви като планински поток и в хората си, буйни и лудежки като пенливо вино. Благодарна съм и съм щастлива на това място. Минах във вярата в чипровци и в католическото вероизповедание. Благодарение на срещата с отец Иван Топалски, енорийски свещеник на храма Свети апостол Андрей в село Калояново, Пловдивско. Един истински отдаден на вярата и хората Божий служител. Чипровчани го наричат ангел, слязал от небето. За първи път посетих Чипровци в началото на 90-те години по повод организирана конференция с представители на Ватиканския архив. Спомням си, че в този ден прекарах час време между останките на старата ни катедрала. Именно там почувствах светостта на този хълм и благодатта, с която Господ Бог е дарил планинското градче Чипровци. Като семинарист в Рим, имах възможност да се докосна до някои от релациите, пращани до свещената конгрегация на пропаганда Фиде от католическите духовници на Чипровци и да се възхитя на мисионерския им пламък, вяра и обич към бащината им земя. Това допълнително укрепи привързаността ми към планинското градче, наречено от архиепископ Петър Богдан цветето на България. Вече като свещеник, многократно се завръщах отново и отново в Чипровци, водейки винаги със себе си енорияши и приятели, за да ги запозная с нашата стара католическа столица и да се обогатят и укрепнат във вярата, черпейки от духовният избор на това място. През 2017 година, при едно от поредните ми посещения на историческия хълм на Чипровци, Божието провидение ме срещна с новата директорка на историческия музей, госпожа Анита Комицка. И месец по-късно получих от нея покана да стана част от музейния съвет. Именно тогава Бог ми показа, че ме зове да стана инструмент в неговите ръце за издигането на втория католически храм в Чипровци, върху хълма, избран и посочен от Дева Мария, чрез чудотворната икона още в 1371 година, когато е построена и осветена първата катедрала. Изключително съм признателен, че в това богоугодно дело до мен като съмишленици бяха кмета на община Чипровци Пламен Петков, доктора Юли Цветков и директорката на историческия музей Анита Комицка. 5 години градихме храма и го изградихме с обещанията на богатите и помощта на бедните. Този храм днес е знак на някогашното славно католическо минало на Чипровци
и упование в бъдещето на прекрасния ни планински град и неговите жители. В храма под олтара положихме тленните останки на епископ Илия Маринов, архиепископ Петър Богдан Бакшев и многобройни францискански монаси. Вярвам, че от небето те се застъпват за това място и че заради техните молитви милосърдният Бог излива над него обилно своята благодат. 2 май 2025 година. Аз съм отец Иван Топалски, енорийски свещеник на 2 пловдивски села – Калояново и Дуванлий. От 2017 година съм директор на историческия музей Чипровци. 30 години след откриването на музея, с помощта на ръководството на община Чипровци, беше предизвикателство с музейния екип да направим основен ремонт и да изградим една модерна, обогатена експозиция, отговаряща на изискванията на съвременната музеология, образователен център и нова етнографска сбирка в Катеринината къща. Днес чипровчани и гостите на града наричат музея душата на Чипровци. Благодарна съм и съм щастлива на това място. L'estrazione mineraria e metallurgica nella regione di Ciprozzi hanno una tradizione millenaria. During the Roman era, Chiprovci became an important gold mining region in the Balkans.